старите времена, когато България още имала царе и боляри, а камбаните на манастирите отеквали из планините, страната била изправена пред голяма беда. Османските войски настъпвали все по-на север, а сенките на войната се приближавали към столицата Търновград. На престола седял последният владетел на Търновското царство – Иван Шишман. Когато станало ясно, че градът може да падне, царят повикал своите най-верни боляри и монаси. В тъмната зала на двореца те стояли около маса, върху която били поставени царската корона, скиптерът и златният печат на държавата. Ако врагът превземе Търново, казал царят, златото на България не трябва да попадне в неговите ръце. Ще дойдат времена, когато народът ни ще се нуждае от него. Тогава било взето решение царската хазна да бъде скрита. Една нощ, когато мъглата покривала хълмовете около Търново, малък керван напуснал града. Конете и мулетата носели тежки сандъци. В тях имало златни монети и кюлчета, царски корони и скиптри, църковни реликви от Търново, златни чаши и богослужебни съдове. Богатството било толкова голямо, че били нужни десетки животни, за да бъде пренесено. Керванът поел към дивите проходи на Стара планина. След дни път стигнали до скалистите каньони на Искърски пролом, където реката прорязва планината между огромни каменни стени. Там, сред стръмните скали и скритите пещери, съкровището било укрито в дълбока подземна кухина. Каменни плочи затворили входа, а според легендите, двама от пазачите останали вътре, за да не бъде разкрита тайната. С времето всички, които знаели мястото, загинали във войните. Тайната на царското злато се изгубила. Минали векове. През 1876 година, след тежките боеве на четата на Христо Ботев, трима четници се оказали преследвани в планината близо до връх Околчица. Скалите на Врачанския Балкан се издигали високо над долината на река Искър, а в подножието им се намирал старият черепишки манастир. Куршумите на потерята свистели между скалите. За да се спасят, четниците се вмъкнали в тясна пукнатина в камъка. Това се оказала пещера. Турците стигнали до входа и затрупали отвора с камъни, за да оставят бегалците да загинат вътре. В пълната тъмнина мъжете започнали да търсят изход. Пещерата била огромна. Тунелите се разклонявали като корени на дърво. На места проходите били толкова тесни, че четниците пълзели по корем. Студена вода капела от тавана, а влажният въздух правил дишането тежко. Часове наред те се движели из подземния лабиринт. Накрая забелязали слаб лъч светлина, проникващ през пукнатина в скалата. Когато стигнали до светлината, попаднали в странна подземна зала. Там ги очаквала гледка, която никога нямало да забравят. Върху два стари дървени одъра лежали два човешки скелета. До техните черепи стояли две царски корони. Около тях имало останки от старо съкровище. Четниците видели съд пълен с златни късове и сребърни монети, няколко пръта от чисто злато и сребро. Според легендите, това било само малка част от истинското богатство на царя. Говорело се, че в дълбините на пещерата се намират още съндъци с златни монети и кюлчета, царски корони и скиптри, църковни реликви и златни чаши и съдове. Четниците взели толкова злато, колкото могли да носят. След дълго лутане из пещерите, те намерили друг изход. Когато излезли навън, пред тях се разкрила дълбоката долина на Искърския пролом. Потерята вече я нямало. Разказва се, че един от четниците по-късно избягал във Влашко и забогатял. Но никога не разкрил точното място на пещерата. И до днес хората от този край разказват за пещерата с златото на цар Шишман край връх Околчица. Скалите на Врачанския Балкан са пълни с пещери и тайни проходи. Някои вярват, че дълбоко под тях все още лежат съндъците с злато, скрити преди повече от 6 века. А може би, някъде в мрака на планината още стоят двата каменни одъра с скелетите на пазачите, които никога не напуснали съкровището. И чакат деня, когато тайната на царското злато отново ще бъде открита. Ако видеото ви е харесало, абонирайте се за каналът ни Сенките на древността.